Како си? О, душичка, скъде сме се видели? Добър ден. Добър ден! Аз съм Мария. Здраво! Добри сме, добри. Ние не сме се видели. Какво беше преземето? Абе, Коле, Македонка. На тетин къщата. Върбът. Моля? Не е върбът. Не бе. Високата къща, коя беше? Ета е първа, втора, трета, четвърта. Връба. Не, друг 39. Има една уличка на там. Да, тук беше И разкъсана. първата в дясно. Това е сина му. Син му Коле и Перо. И Перо. Перо. На Перо преземето как беше? Какво се Благойка прозиваше? Македонка как и беше преземето? Всеки да ме ке видим. Шишперов. Шишперови. Знаеш ли ги Шишперов? Не, Баба повече знае от вас. Брат на Шантартакова. На майката на Галя. Ганчо, на Коле, на Тошо, на Зора. да. Тети Никол. Още една сестра имат, дето ти казах Шантартакови. И са на долния каменен мост. Не бе е срам. Това на Радето големия син. Он. Ja sam tiho je. Тук е родното място на майка и на татко. 20-та година дядо ми емигрира в България с двамата си сина и с жена си. Баща ми отива войник в Загреб това време. И 24-та, 25-та година къщата, тук е бил някога конак, голяма, хубава къща и след войниклъка баща ми отива в Кюстендил. През това време дядо ми е убит като пунктов отговорник на МВР от страна на Тодор Александров. Куршума на похитителите, не ги знам, не мога точно имена да цитирам. С партии не се занимавам, не мога да кажа точно кои какво. Но противници на Тодор Александров, кои са, не знам. Тогава не съм била родена и не съм наясно. И много лошо, човек би трябвало да се запознае с историята, когато е млад на семейството си, не на моята възраст, аз съм на 82 години. Сега съм се запалила вече да пиша и родословно дърво. Но да се върнем назад. Връща се баща ми след войниклъка в Кюстендил, дядо ми го няма и той идва в Кратово, продава къщата, хубава къща, и се запознава с майка, която до тогава не я познава, защото тя е била 7 години по-млада от него и била много една от първите красавици на Кратово. Била хубаво момиче, млада, 18-19 годишна. И харесали се двамата и отива в Кюстендил, заживяват в Кюстендил. Тъгуват много тук остава сестра му на баща ми, които починаха, всички починаха и първите ми братовчеди
и леля ми, и тетин ми тук живееха. Павленцеви, рода Павленцеви. Тук има много познати кратовци, много семейства от страна на баща ми. Плюс, казах, и майка ми е кратовка. Тя е от рода Мишеви или така наречена фамилия Какеви. Те са били 3 братя и 2 сестри. Двамата братя заживяват тук. Къща на Арболица и до Ради мост 2 къщи. Двамата братя били. Леля ми, сестрата на майка, в Скопие заживява, а най-малкият ми Войчо в Скопие заживява. Той завършва агрономство, по Америка е бил. Починаха, всички починаха, за голямо съжаление. Има много живи пари братовчеди. До последно тъгуваха те за Македония, защото са тук родени в Кратово и кръвчицата им беше тук. Чувстваха се гости от България. Макар че в Кюстендил на времето емиграцията, много македонци са емигрирали и след сватбата на баща ми и майка ми тук в Кратово минават през Ниш с влака и в влака от София за Кюстендил майка се облича булчинската роклия, чака музиката на ВМРО, тогава е било на голямо ниво от страна на Тодор Александров в Кюстендил. И чака музика, народ, все едно втора сватба са правили в Кюстендил майка ми и баща ми. Това е било 25-та година. После се ражда брат ми, 28-ма, заболекар беше, сега е пенсионер, аз 30-та. Брат ми някак си не тъгува много за Македония, но аз повече роднини са ми тук. И липсата чувствам голямо. Защото като идвам в Македония, чувствам топлинката. И дедо ми, Бог да го прости, се заинтересува и пише на майка или по телефона и казва: отиди в Тетевен, нещо се личим с некой си дедо Мишо. А па той знае, че баща му е Мишо. Да. Макар че той бил много малък, когато Мишо Куюнджиев. Така? Да, същия. Всеки ви прочита на цялото тук име. Не, аз... Ovo je za rodoslovno drvo na Kakjevca i Kujundžijevi. Miše Kujundžijev i supruga Sandra, така? Да. Изселени во Тетавен на Дунав, во Бугария, бил адвокат. Къде? Во Татавен. На Дунав, во Бугария, бил адвокат. Па не знам, така пише тук. Сега има Никола, значи син Никола, има Евгения, първа съпруга, и Катерина Шевеланова, керка на Йован и Евгения Шевеланова от Кратово, втората съпруга. Да. После от нив надолу има Страхил, Елена, Иван, Рахилка и Александър. И после иде Страхил Мишев, Какев, съпруга Радка, и сега има за сите. Елена и съпруга Методи Гюргинчев. Да. Кюстендил, Бугария. Александър, съпруг на Елена, Милка, съпруг на Стоян Бойчев, Бистра и съпруга Валентин, Божикова, София. Елена Сашо и Светлана и съпруга Иво, Матраклиев от София и Милена и Бисера. Така, това се за ова за Гюргинчев. Така, после има за Иван Мишев Какев, на Тоде, и Рахилка и съпруг Мите Андонов, Шангъл от Скопи. Александър Мишевски Какев, съпруга Душанка. Това е, значи, родословието ваше.
Не ја најдов, у култура требаше да ја купам, не знам како беше. Ево култура, да, во култура. Ама не ја најдов. Да. Да? Не ја купив. Таа е второ издание, а иначе прво издание е ова, прво издание. Методи беше легенда за Кратово. Емо стара кратовска фамилија и неколку пути у годината, у тие поодмакли години, обавезно доаѓаше у Кратово. А некој пути без ваше знаење. Ке си дојде носталгија, влечеше го у Кратово да дојде и сакаше кратовско винце, некоја чаша да се напие. Като Кюстендил знам, че имаше много македонци. Тези години, 41-а, съм идвала при баба и при дядо Мишеви, Никола и Ката Мишеви. Аз съм възрастен човек, но дълбоко в себе си съм решила живот и здраве. Като се върна с моята племеница на брат ми и дъщеря ми обещала да ме отведе в Тетевен. И смятам, че по някакъв начин ще издира потеклото на моя дядо. Искам да продължа да пиша родословното дърво на моя дядо. Тук в Кратово братовчет ми на втория ми войчо, средния ми войчо Иван Мишев или Какев, как го казват, дето се намираме в момента в неговата къща. Той е написал цялото родословно дърво на нашата баба, още от прабаба. Роден на баба Гена. Баба Гена Швелянова. Нейният съпруг също е емигрирал на времето в България, дядо Иван. И тя е имала още 3 сестри, още 2 братя. Попандонови семейство знам. Попандонови, стария Попандон е брат на баба Гена, а баба Гена е майка на баба Ката, а баба Ката е майка на моята майка и на рода ни. И на моята исто така. И на твоята. И на твоята баба. Скоро празнувах 80, скоро преди 2 години. Събрах имаме вила на Рударци, Пернишко. И там в един ресторант събрах първите ми братовчеди, на 2 ми чичовци децата, с техните внуци. И си попяхме македонски песни, които ги знаем от време. Изгрей зора на свободата, не знам тая песен дали е въобще зора на вечната борба. И много топлинка получавам тук при тях. Пък и те като додат в България на времето. Къщата на моите родители беше в центъра на Кюстендил. Когато имаше събор на Илинден, то не можеше да се разминеме от македонци, случайно познати, близки, роднини, нероднини. Казваме, да шега Аврамов дом. Винаги много гости имало в Кюстендил. Може би майка беше по-силната, по-корава. Тъгуваше много за Македония, но баща ми се чувстваше много по-силна обич там, към родния град и край. Тук е служил войник в Загреб. Познаваше много, ходеше. Любообилен човек беше и той, и майка, работливи. Магазини имахме. Поздрав на всички близки първо, роднини. Много ги обичам. Които ме познават случайно, ме видят. Как ще бъде предаването, не знам.
на целия македонски народ. Виждам, че сте много трудолюбиви. Ходихме с дъщеря ми до Охрид. Много ми хареса. Направи ми впечатление, че чистотата в градовете, строителството, много се строи и специално архитектурата ми беше много интересна. Семейство Маджеви познавам тук, Попавлеви, Павленцеви казах, Велин Поцеви. Има и други семейства, които тук, братовчетка ми Зорето, братовчет ми Тоде, които си ги много обичам. Имат двама сина, Игор и Виктор, съпругата му, две дечица прекрасни имат. Игор е в Битоля, надали ще може да се видим, за голямо съжаление с него. Имам чувство, но надали ще мога да дойда някога втори път, последен път. Защото много са годините. Ке даде Господ. Топлинката в мене за Македония никога няма да изчезне. И да сте живи и здрави, все напред. Все напред. Да нямате война и вие, и ние да нямаме война. И да сме винаги както сме били близки. Защото ние сме един народ. И вие при нас, и ние при вас. Ние сме един тип хора сме. И по традиции, и по нрави, и по честване на празници, на сватби, на кръщения. Ние сме, аз чувствам, че сме един народ сме. Не сме различни. Не чувствам никаква разлика. Падна Платно белеше на Охридските извори. Миляна платно белеше на Охридските извори. Оздола идат винари, белоградяни.